само Бог. Не. Вчера, като арестуваха Петър, какво правише църквата? Всеки се разпръсна, отиде се по домовете, всеки се изкъпва, всеки си пусна стирола. Нали така беше? Какво беше? Те се събраха на едно и се молиха Бог да обърне внимание, да освободи техният пастир. А днес като гледаме къде е църквата? Рама? Вчера точно това насърчение беше за всеки един от нас. А днес запитваме къде е църквата? Наистина в тези времена ние трябва да бъдем по-близо до Бога. Трябва по всяко време да търсим Бога. Трябва да бдим в Бога. Защото Бог има план за всеки един от нас. Нашето бягане, нашето тичане да не е за съжаление. Можем да кажем, Господи, какъв хубав храм съм направил за Тебе, че направили 10 чешми, всеки ден седмата да пие вода. Ще ме спаси ли? Но да стараем да служим на Бога. Това, което турям ръцете си в корал, трябва да умре. Да не скриви вече мислители, пътеките ли, трябва да им го такова. Но днескашния ден всеки да направи разчет в живота си. Знаем ли да служим, знаем любовта на Господа, знаем верността на Господа, че Господ се наближи. Единият крак в Елонския хълм, другия вече в Иерусалим, но той право чука в сърцата ни. В сърцата ни. Да се събудим от този дълбок сън. Да се събудим, да се доближаваме на Господа, да търсим Господа, като казва Божието Слово. До кога ще ме търсите? А ще ме намерите ли така? Къде ще го намерим? По кръчми, по барови, по казината. Бог определи да среща с теб. Бог очисти храма